отида отпред, не за да ме виждате мене, за да видите много кратко какво ще ви покажа. Благодаря Христо, професор Кирилечева, Лъчо Стоянов. Прекрасно, няма какво комплименти от тук нататък да правя. А сега, ви споменахте за европейска памет, форума Европейска памет. В продължение на 5 години аз участвам в този форум като представител на комисията и ще ви кажа много накратко и тезисно как там се гледа на възпитанието и на образованието по-скоро. Основните въпроси, които там се поставят, аз ги представя много тезисно, е кога да почне образованието и как това образование да бъде провеждано. Има нещо, което е категорично. В този форум участват пребалтийски републики, участват всички държави от бившия соцлагер, има лектори от Канада, има лектори от Штатите, въобще богато представена. Там няма никакво съмнение за рамката. Комунизма и национал-социализма като теория, като идеология, Лъчо прекрасно разказва всичко това, и като практика са отречени. Там дискусии за природата на комунизма вече не се правят. Не само на тези форуми, но и по медиите. Такива работи тук, като Шаренкова и така нататък, там ги няма. Те казват, за нас е обидно. Ние все едно да поканим някой от те вече са покойници, от национал-социализма, да го дискутираме с него. Така че рамката там е ясна. Въпросът е кога и как да започне образованието. И тук аз връщам много назад в годините и ще покажа нещо. Образованието, образно казано, трябва да започне още в предучилищна възраст. Късно е, прекрасно е това, което правите. Аз говорейки за това, знам, че това не смело да се случи, но все пак искам да го кажа. Как, например, в Полша запознават децата в историята, с историята? Историята на Полша, драматичната история на Полша, разделението на Полша на няколко части, децата в предучилищна възраст нареждат чрез пъзъл. Какво представлява флага на Полша, те го нареждат чрез пъзъл. По-нататък всички форми на интерактивно образование, защото това, което младите днес трябва да науча, то е по много по-различен начин трябва да бъде предадено. Но другата форма, за която е изключително важна и която те много ценят, и това, което Христо прави с памет, е разказа на учениците. В Естония, в Прибалтийските републики, това е изключително разпространено. Разказите на бабите и дядовците, които после децата разиграват по някакви сценки, с в скоба, ще спомена въпроса на БСП, преди година, когато в Белене деца се опитаха, не се опитаха, а слава Богу, разиграха една сцена от времето на комунизма, възстановка. Аз бях учудена, когато видях в предучилищната възраст един комикс, който запознава децата с това какво са представлявали концлагерите. Обаче той беше така създаден, че по никакъв начин не оплаши и не отблъсна децата и не ги стресне, и си казвам, Макси Морец и разказите на Вилхелм Бущен са ли по-страшни? Зависи доста. Зависи как представяш нещата. Няма да се спирам на учебника по история в Румъния, към който има един диск от телевизионни предавания по времето на Чаушеско. Ще ви покажа обаче няколко, защото много неща може да се каже, ще ви покажа обаче няколко рисунки. В Румъния 2007 година още, тъй като обучението по комунизма, съсредоточаваме се върху комунизма, е било 4 часа в 8 клас и 4 часа в последния клас. И хората, Института за изследване на престъпленията на комунизма, обаче с подкрепата на тяхното Министерство на образованието и изследванията, организират един конкурс за рисунки и за есета, само ще ви погледна, за да не ви заблуда. Какво означава комунизма за мен, в който участват 2000 деца на възраст между 11 и 18 годишна възраст? Ето техните представи. Аз съм донесла и есетата, няма време да говоря за тях. Първа награда като есе получава едно 15-годишно дете, момиче, и нейният разказ
е един ден от, така ще го преведа по-популярно, един ден от ерата на Чаушеско. И тя описва този сив и безнадежден ден от ставането сутрин до когато се ляга. Какво друго да кажа? Много неща могат да се кажат. Много е важно как се говори. Много са важни за тях местата на паметта. И завършвам с това. Това е така наречения history trip. Това са, знаете го, това са места паметни за комунизма. Започва се от Данс, Варшава, Тимишоара, Будапешта, Сорбон, Братислава, Прага и Берлин, в която мисля, че 21 ученика минават там, разиграват, срещат се с хора, разказите на очевидците и тази оралната памет и записването се цени изключително много и по този начин възпроизвеждат историята. И накрая завършвам, тъй като сега се върнах от Унгария от това събитие, тя беше посветена на 56-та година. Никой не коментира там 56-та година какво се е случило. То е ясно. Те коментират последствията. Защо? Какво се случва? Какви са отражения днешния ден? И аз участвах в един уркшоп за образованието, в което една от задачите беше как деца от много ранна училищна възраст трябва да представят 56-та година. И ще ви кажа, че проектите, които се разиграха, бяха изключително важни. Поздравления за това. Дано да не съм ви отричала.